И здравейте, приятели, аз съм Краси БГ и се изнесох. Ей! И в момента се нанасям. Отивам си в чест рума и си слагам оръжията. Май тук бяха, да. И книгата. Тук няма да е нищо. Тук ще си държа храната. Така. Изнесох се, защото някой много обича да бие. Така съм си тук нещата. И сега какво да правя? Ще ходя за риба. Ще ходя да убива малко пигмени. Тихо тебе. Ма само па да ни излезнат. Имам 9 диаманта. Какво да ги направя? Аре бе, пигмени. Не съм гладен. Не си гладен. Ма сега ще го пусна на лесна, чули? Влезнах и вече отивам на некъде. Абе, гати кокошката, какво правиш тук, ама? Ей, и не мога да я шибна. Аре не! Гати тъпото. Не, убил съм я, бе. Чак сега умре. Сега на къде да отида, на къде? Къде беше това? Видео, не, профил. Паднах некъде. Айде сега. Ще взема малко такова за... Ако някой ми дойде направо да го бомбардирам с такива. Пускам го вече на лесна, да знаеш. Даже пускам. Така преместих се, защото... Така, ще се върна след като съм готов, защото... Добре, вече си взех 6 и... се качвам. Само да видя къде беше. Насам. Да, ето го. И се връщам. Къде съм, бе? Защо съм до на то къщата? Сега пак трябва да се връщаме, гай тъпто. Добре, ще спра докато съм си у нас и вече се прибрах и хапвам. Аз па що го направих, бе? Нищо, айде. Сега да видя тук май беше храната. Ма що се и обърквам, бе? Да видя дали айрона ми е готов. Само 2 гати. Трябва па да взимам дърво. И е това 10. И е това. Ще го сложа. Сега оставам и си прибирам нещата в честа.
Само да спомня нещо. Не съм с пичагата, защото много знае да се бие. И реших да се изнеса. От само себе си. Пилето какво прави тук? Защо там се влизам, бе? Оставям тия пържоли, това пиле тука. И ще хода... Мисля в мината да отида. Да. Чувам зомби. Лошо. Много лошо просто. И отивам надолу да ги бия малко. За кожа. Даже ме страх и да слезна. Тук ли сте? Скелети! И крипъри, лили! Бързо нагоре, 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 нагоре. Нагоре. Бързо, леле, игра ти късмета, батко. Ужас. След това направо слагам камъни. Защото па ще дойдат при мене. И ще ме убият. Мисля да отида малко навън. Защото иначе няма какво да правя тук с кука. Ще падна. Ето тук някъде, опа. Само да не падна. Ето тук някъде имаше дупка, от която бяхме излизали тайно. Но сега ще отида да си взема въдицата. Това какво е? Олеле. Прилича леко на телевизорче даже. Видях, че пичагата е наблизо. Отивам за всеки случай с 3 въдици, защото едната може да ми се изхарчи. Та, нали, инчантнатата. И отивам сега към водата. Да хваща малко рибка. Аз пък чак къде го хвърлих. Ти вече гладен ли си? Аз ядох. Чакаме рибата и готово. Айде, още. Айде, дай.
Риба балон, супер. 4. Само да стана 21. Аз по 21. 22 левел и... Прецаках се. Аре стига да е. Още една въдица гати късмета. Сега една инчантната, ако ми се падне, супер. Айде да е. При малко колко много лових са обикновена. Хванах я, о, супер. Айде 22 левел, но трудно ще стана. Еми, приятели, това беше от мен. Ако е харесал клипа, се абонирайте. Ако не ви е харесал, дайте един лайк. И това беше от мен.